Здравейте! Това е първото видео от поредицата, която искам да направя с информативни видеа за Южен лунен възел. По принцип, информация за Южния възел трудно ще намерите общо достъпна, която да разглежда характеристиките на Южния възел в дълбочина и единствено неговите. Повечето астролози разглеждат предимно Северния лунен възел, като мисия в живота ни, за която сме дошли да развием. Но в моята лична практика, Южният лунен възел е един от най-важните сигнификатори в хороскопа, който аз много подробно разглеждам. Южният лунен възел е показателят в хороскопа, който сочи за нашите предишни прераждания. Той дава информация за животите, в които сме се въплъщавали и съответно уроците, които сме учили, за качествата, които сме придобили и опитностите, които сме натрупали. Това е много ценна информация, защото тези опитности, които сме натрупали в предишните си животи, ние в този живот ги носим със себе си като таланти, като наша зона на комфорт, като място, където се чувстваме удобно и неща, които са ни познати и приятни и съответно ги правим с лекота и желание. Така че Южният лунен възел носи изключително подробна информация и важна информация за нашата личност, за това откъде идваме, за нашата история. Ние до 18-та си година обикновено живеем почти изцяло, в много случаи изцяло, по Южен възел. По опитностите, които сме натрупали от предишните си животи и се чувстваме комфортно в тях. Това е много важна информация за родителите, по която могат да си обяснят много неща за своите деца. И както всички добре знаем, много от травмите, които се разкриват в зрелостта ни, в характера ни и съответно ни създават проблеми на ментално ниво или на здравословно ниво, или проблеми в взаимоотношенията, или по някакъв начин неща, с които не можем да се преборим от собствения си характер, обикновено тези неща се крият в ранното детство. Неслучайно психоанализата винаги търси първоизточника в ранното детство и винаги са виновни нашите родители. Тук астрологията може да ни бъде много полезна с информацията от Южния лунен възел, която ни показва от какви животи прераждания идваме, и може да даде много информация за това, защо изпитваме трудности в някои сфери и как да се справим с тях. Първият южен възел, който ще разгледам, това е южният възел в Овен. Душите с такова разположение в хороскопа идват от прераждания, в които са усъвършенствали връзката с самите себе си. В животи наред, в много прераждания, тези хора, тези души е трябвало да се свържат с себе си, със своята личност. Трябвало е да се свържат с егото си, да намерят начини да се себеотстояват, да се изразяват, да се изявяват. Това са души, които животи наред са имали уроци, свързани с изграждането на тяхната личност. Това са души, които са се прераждали, за да усъвършенстват своята индивидуалност, своята личност, връзката със самите себе си. Южният лунен възел в Овен показва натрупана опитност в сферата на себеизявата и на себеотстояването. Това са хора, които може би са живели някога като войни, налагало им се да воюват и по този начин да защитат, да заявят себе си и своята личност. Това са хора, които много добре умеят в този живот да се свържат със себе си, много добре знаят какви са техните нужди, какво искат, как да го постигнат, какви са целите им. Хората с южен възел в Овен много вероятно в предишните си въплъщения са били герои, които е било нужно да останат сами със себе си, били са в някакъв тип изолация, в която е било необходимо и тази изолация им е предоставила
необходимата среда, в която да могат да се свържат със себе си и своите потребности, така че да бъдат те а, и тяхната личност приоритет за тях. Да се погрижат на първо място за себе си и след това вече да могат да погледнат към другите хора. Всичките тези опитности, които тези души са научили, те ги носят със себе си в това прераждане и разбира се, както с всеки друг лунен възел, тези черти могат да бъдат много положителни, но могат да носят и много отрицателни неща от живота. Тъй като животи наред тези хора са се учили да се свързват със себе си и с своите лични потребности, за тях е изключително трудно, почти невъзможно да се свържат с другите хора. Това, разбира се, е нещо, за което те са дошли тук, дошли са да се научат, но тяхното първично разбиране и усещане е, че те имат невъзможност да се свържат с другите хора. Те имат доста силно развито его и много силна потребност да се грижат за себе си и за своето лично оцеляване, тъй като животи наред те са били на фронта, било е необходимо да се погрижат за себе си, за да могат да оцелеят. Това е едно водещо качество, една водеща мисъл за тези хора в този живот. Мисълта, че те трябва да се погрижат на първо място за себе си, за да могат да оцелеят. Това ги прави до голяма степен егоисти, това им пречи да проявят емпатия. Те изразяват своето безразличие към чуждата гледна точка и, разбира се, тяхното нежелание да правят компромиси. Хора, които са свикнали животи наред да живеят сами със себе си, да се грижат сами за себе си и знаят най-добре кое е добро за тях и кое не е. Разбира се, за тях е много трудно да правят компромиси със своите разбирания, със своите правила, със своите устои в името на някой друг. Талантите, които носят хората с южен възел в Овен, отново са свързани точно с тези характеристики. Тяхното умение ясно да виждат и успешно да отстояват своята личност, може да им бъде много полезна в подкрепата на другите хора да направят именно това нещо. Хората с южен възел в Овен могат да бъдат много добра подкрепа на хора, които нямат самочувствие, нямат увереност, имат нужда да се научат да вярват в себе си. Хората с южен възел в Овен могат да научат другите хора на тези неща, в които те са толкова добри. Вярата в себе си, в собствената себеизява, в собствената връзка с личността си. Животите на фронта са ги направили изключително независими и много силни водачи и лидери. Това е нещо, което те могат да използват в този живот, за да помагат на другите хора. Винаги, всяко нещо, което могат да използват хората с южен възел като талант от предишните си прераждания, трябва да бъде свързано с благото на другите, тъй като тези хора идват да се научат да се свързват с останалите и всичко, което умеят добре да правят, за да им носи успех, е добре да го правят в името на другите. Друго качество, което хората с южен възел в Овен притежават като талант от нещата, които са учили животи наред, това е способността им да бъдат много дисциплинирани. Това са хора войни, герои, спортисти, хора, които са свикнали да бъдат водещи, да бъдат самостоятелни и много добре знаят, че цялото това усилие изисква страхотна дисциплина. Това е качество, което биха могли да интегрират и в този живот и да го използват умело за следване на своите цели. Какви са травмите на хората с южен възел в Овен? Заради многото прераждания, в които те са имали за цел да се научат да бъдат личности силни, независими и борбени, те са свикнали да бъдат сами със себе си. На тях им е била подсигурена такава среда, в която те да бъдат самостоятелни, самотни единици. Това им носи усещането за непринадлежност и в този живот. Хората с южен възел в Овен копнеят, истински копнеят да бъдат обичани. Те се нуждаят от любов, но чувството им за непринадлежност
не може да разчете истинската любов, която те получават. Друга травма, която носят със себе си от предишните си въплъщения хората с южен възел в Овен, и много често тези травми могат да се изпитат и в ранно детство, през преживяванията, за да подсетят тези хора през какви изпитания са минавали, какво са научили, че през този живот не е необходимо да минават отново през същите неща, защото са дошли за нещо друго. А, Друга травма, която те носят със себе си от предишни животи, е липсата на усещане за наслада. Това са хора, които животи наред е трябвало да воюват. Те е трябвало да правят неща въпреки желанието им, въпреки нуждите им, за да бъдат най-добрите. Те е трябвало да бъдат лидери, те е трябвало да бъдат водещи, те е трябвало да бъдат независими и това носи своите последствия. Затова и те много често не знаят какво е да усещаш наслада по пътя към целта си. За тях целта е била най-важното нещо и те са следвали своите цели безкомпромисно, без да се съобразяват с когото и да е, понякога дори с самите себе си. Тези хора не знаят как да вървят към своята цел с усещането за наслада и това им носи голяма болка. Но хубавото нещо е, че в този живот те се учат да усещат наслада, да минават през изпитанията на своя северен лунен възел с помощта на усещането за наслада. Друга травма, която могат да изпитват хората с южен възел в Овен, това е непоносимостта им към собствената им слабост. Тези хора са свикнали да бъдат силни, да бъдат герои, да могат да се справят с всичко. Те много добре знаят своите слабости, тъй като животи наред са се справяли с тях и са израствали над слабостта си. И този живот много добре познават своите слабости, усещат ги, но изключително много се страхуват от тях и не желаят да ги приемат. Техните слабости им носят много болка, тъй като те живеят с необходимостта да бъдат винаги прави и винаги най-добрите във всичко. Много полезно би било за хората с южен възел в Овен, ако знаят, че в този живот не е необходимо те да бъдат винаги прави. Не е необходимо да бъдат винаги най-добрите в нещо. Необходимо е да се свързват с другите хора, да получават тяхното одобрение и тяхната любов. А за целта понякога е важно да покажеш и своята слабост. И в заключение искам да кажа, че травмите, които носим по нашия южен възел, могат да бъдат свързани с много проблеми, които си създаваме сами в този живот или през които ни е било писано да минем. Осъзнавайки опитностите си от предишните животи, осъзнавайки своите силни и слаби черти, осъзнавайки своите таланти и осъзнавайки мисията, за която ние сме дошли, всичко това може да бъде много лесно поправимо.